идват празниците. Така, Коледа, да. Нова година и общо взето партитата вече започнаха, но предстоят най-сериозните. Така че с Персиан сме днес, за да разберете в зависимост от това къде ще бъдете, как да се облечете, за да направите впечатление, да сте много модерни, много ефектни. Така, нали така? Така е, мила. Предстоят ни от най-хубавите празници от годината и това са коледно-новогодишните. Както покрай тях има изключително много коледни партита, корпоративни партита и ние всички искаме да изглеждаме блестящо. Всички да ни забележат. Естествено. Да отидеш на партия, пък никой да не те забележи. Ужасна работа. За това и цветовете, както всяка година покрай Коледа и Нова година, са червено, зелено, синьо, металическите цветове, които са сребърно и златно. Да, и там виждам всичко, сребърно, блести. Там видях пък златисто, да, така е, блестящи материи. Всичко, паети, брокат, всичко, да, което може да ви накара да заблестите, може да го сложите върху вас, за да се отличите от тълпата. Мога да кажа също още едно малко нещо за цветовете. Като си представите една коледна уха, как е украсена, долу-горе това се представите, че става една автоматична коледно-новогодишна тенденция. Че веднага погледнах към нашата гледа. И златна е уха, ярки цветове. Много розово, готино. Цикламено, да. Чудесно. И... Добре, искаш ли да все пак да кажем за конкретните места? Да. Ако сме пак... на корпоративно парти... Така, ако отидем на едно корпоративно парти, съответно, нали, такова коледно всички колеги, ние така бихме желали да запазим един по-елегантен стил, но съответно да се отличим. Както знаете, дантелата е изключително модерна този сезон и тук до нас имаме една розова дантела, която съответно нали, придава един по-глем, на по-глем усещане. Съответно, винаги може да съчетаем с едни по-интересни аксесуари, като в случая сме сложили перли, една малка такава бордо чантичка и златни обувки. Но, да, съответно, ако сме били в офиса и да кажем, не сме имали време да се облечем, да, и така някак се случва. Идва понеже, време за да, и идва време за партито, винаги може да добавим някой друг акцент. И понеже аз виждам там нашата мила приятелка и колежка. Снима, тя непрекъсна. Анди, тя снима с телефона. Анди, може да дойдеш насам. В този случай май нищо не можем да направим. Не, мисля, че можем. Значи, а, извинявай. Нищо да не можем да направим това коментирано на камера. Така на камера. Да, добре. Значи, така като гледам, значи, представи си, това е примерно една жена от офис. Тя е в риса. Да, това съм аз, да. Така стои точно като жена от офис, да. Затова може просто да добавим да кажем едно колие на врата, което ще го сложим върху ризата. Ми, да. Да, би било интересно. Между другото, виж, връзати с обувките. Да. Което просто го слагаме на врата. Габо, можеш малко така да извадим на косите. Косили са. Така, много асистиране. Благодаря. Каза тя вчера, че каска са и казвали. Кой ти е казвал каска? Еми, в ученическите години сте косите. Виж колко тежи това нещо. Трябва да си наема такива хора да правят карава с косата и три. Значи, вижте, мили дами, като добавим един лек аксесуар на врата и примерно едно паетено якенце, което задължително е хит този сезон. И ситуацията става от бизнес офис, готова за парти. И тя просто като влезе така, вярно, всички ще я забележат. Мила, я направи едно дефиле за нас. А, не, добре. Да. Готова ли сте? Готова ли сте за това? Оп. Ми, много добре се получи. Чудесна си. И Анди, браво, готова да превземе данси. Застани, ако можеш така неподвижно до манекените, да. Така, добре. Така, но... Значи за корпоративно парти помислихме добре. За корпоративно парти? Но тя, Анди, да ти кажа якито честно, много добре я направи, но тя не ходи на такива партита. Нейните са едни други партита. Нашето коледно парти е утре вечер, аз и шия рокля. Само ще ви кажа, няма да ви занимавам повече. Какъв цвят ще кажеш ли, за да каже Персиан дали е добър цвет, който си подбрала? Червено кадифе е такова коледно. Червено кадифе, да, може да зложиш нещо златно и ще получи ли там някакво аксесуарче. Ще си помисля. Добре, добре, така да бъде. Нека да се завърнем към нашия топик. Добре, значи, да много минем... хора ще прекарат Коледа в къщи с семействата си. Виж разликата между мен и Анди. Да. Аз съм многото хора. Ти си многото хора. Така, съответно, когато сме в къщи, да, искаме да се почувстваме по-уютно, така да се потопим в миризмата на джинджифилови сладки, канела и тази хубава, уютна семейна обстановка. Доста хора ще предпочитат да сложат един пуловер, топъл пуловер. Говорим зелен, червен или с коледни елементи, но също така, аз в случая взех
един пловер, който малко тази годишната тенденция от лятото преминаха леко и в зимата, в тези нолнови цветове. Да, виж какъв ми е хубав коледния пловер. Да. И можем да го съчетаем с едни дънки, но така, ако решим да съберем погледите на роднините, можем просто да сложим една плесирана пола за всички, които са гледали предишният ни брой. Си спомня, че беше доста... Не стига, че съм вкъщи, ми... Ето така, да сложим една плесирана пола и вече ситуацията става доста по-се отваря. Анди, прииска ти се и на теб вкъщи, нали? Да, и става доста по-хубаво и така, нали, всички родини ще кажат, е, гала. Гала, пак изпъкна. Добре, хубав домашен вариант, но... Малкото хора, защото повечето, нали, така ще предпочитат другите, така, които ще отидат истински да се забавляват и да го понясват. Така, Гала. А като ти кажа сега, мила моя новогодишно парти, какво ти идва на ум? Блясък, светлини, фойерверки. На Анди видяхме какво идва. Да. Блестящо нещо. Нещо лъскаво. Блестящо със сигурност. Да. Поради тази причина имаме един такъв фокус върху бижута и акценти. Затова тук съм донесъл малко повече бижута този път. Видя ли? Всеки един аутфит, алкохол всяка да виждаш? Една визия може да се превърне с едно бижу, изключително силно изобразима, с поставянето, както сложихме и на Анди. Да. Енгеда. Но съответно, говорим за всяка една семпла рокля, за всеки един семпъл туалет. Просто поставяме нещо и става един завършен новогодишен туалет. Но, понеже все пак е нова година и какъв по-добър повод от това да се облечем целите в злато от кръката. Казах ти бляскаво, лъскаво нещо. Ето. Тук имаме една изцяло златна визия, за която ние не трябва да чакаме да ни покарат на партито на Великия Гетсби. Ние просто може да се облечем и да отидем, с която е един изключителен акцент. И пак ще останем забелязани. За дамите, които биха искали, така или не са имали време пък за да си купят някакви нови неща, но задължително всяка една дама има в гардероба си една малка черна рокля. Пак... Глей, как ни нахвърля всичките си неща тук. Да. Така става едно, естествено. Към една малка черна рокля пак може да поставим просто в случая едно голямо бижу да отвори. Ефектно. И в случая модерните чизми, които са модерни много от този сезон и отразени. И вече става един завършен туалет. В случая аз съм подбрал една леко глем рок визия за новогодишната нощ. Да, глем рок. Да. Така. И, нали, съответно може да заблестим и по този начин. Добре, значи, нека кажем, няма да сгрешите никога, ако за празниците изберете нещо лъскаво, златно, блестящо или поне го имате в бижутата. Ето ви едни варианти за... Аз така да не закривам. Партита на офиса ви, да речем, домашно, готино парти. Абсолютно. Хем ще сте модерни, хем ще ви е топло и уютно. И, разбира се, новогодишно, лъскаво, бляскаво. Да. Защо пък само Анди слага лъскави някакви неща? Не, не мога и аз малко нещо да сложиш. Видява, гаджета и... Еми да, благодаря ти. И не забравяйте да ме поканите на корпоративната си парти. 088. Да. Една чантичка. И чантичка ли да взема? Виж колко отстана. Ми, какво да ми е? Видиме на купон. Какво искаш, Иван? А, да дефилираме, кази. Айде. I ain't your mama, no. Wake up, arise and shine. Oh, yeah, yeah, yeah. Let's get to